От началото на учебната година учениците на средно училище Свети Свети Кирил и Методий в град Белослав учат в обновена сграда. Близо 1,5 млн. лева са вложени в реновирането на учебното заведение, като финансирането е по програма Развитие на селските райони. Една част от средствата са използвани за саниране на сградата, а с останалия финансов ресурс са закупени мебелно обзавеждане и техническо оборудване с цел оптимизиране на образователния процес. Идейният проект за новия изглед на учебното заведение е на бивша възпитаничка на гимназията, която е продължила професионалния си път като архитект и безвъзмездно е подарила проекта си на училището. А винаги ли сте си представили така да изглежда вашето училище? Не. Общо взето, може би никога не съм си го представяла така. Просто идеята ми хрумна. Референци от училища в Европа, на Запад, и така това ми се стори, че на сградата и на целият облик на града ще изглежда, ще изпъква, ще изглежда добре. Част от целите на проекта са концентрирани върху утвърждаване и съхранение на българското образование и култура и развитието му в света на новите технологии. Не залитаме нито в едната, нито в другата посока. Много внимаваме да пазим баланса между участието на учителя и технологиите, между четенето и писането с ръка. Възможностите на съвременената образователна среда бяха показани по време на специално организирани 20 майсторски класа с гост-лектори от различни области на обществения живот.